На 4 км на юг от село Мелница се намират тракийските слънца. Те са открити през 1990 година. Тези мистични тракийски скални кръгове са скални светилища. Техният брой надвишава 200 и са разположени в дервентските възвишения върху самотно стърчащи скали. Местностите носят наименованията Мочукови камъни и Мирчолови камъни. Според изследователи, за траките соларните кръгове са били висш израз на почит към нов бог, който се появил в пантеона им благодарение на митичния музикант Орфей. Според мита, когато Орфей се завърнал от царството на смъртта, посветил тракийският елит в култ към бога на слънцето. Новото божество, обявено за син и съпруг на великата богиня, обещавало на посветените живот след смъртта. Тракийското име на бога остава тайна, но гърците го асоциират със своя бог Аполон. Кръглата форма на скалните фигури изобразява небесното светило, но символиката им е много по-дълбока. Скалата въплъщава земята и великолепната богиня. От съчетанието на двете начала се ражда космосът. Кръговете са сред малкото материални свидетелства, останали за тази вяра. Изсечените дискове с различен диаметър и дебелина са разположени на североизточната страна на скалите, която се огрява от първите лъчи на слънцето. Част от слънчевите кръгове са само очертани, с врязана линия между скалите, но повечето от тях са релефно изработени с диаметри от 40 до 80 см и дълбочина на релефа от 10 до 15 см. Слънчевите дискове са изсечени на различна височина. В скалите личат и изрязвани скални площадки пред кръговете. Два от издълбаните кръгове правят изключение от общото правило. Те не се огряват от лъчите на утринното слънце, а от тези на залязващото слънце. Едва тогава лъчите могат да докоснат тяхната повърхност. Много е вероятно тези дискове да маркират залязването на слънцето. Професор Фол отбелязва, че от начина на изсичане и групиране на скалните дискове, както и с наличието на скални площадки и ями пред или в непосредствена до тях близост, слънчевото светилище край село Мелница има близки паралели с подобно на него слънчеви светилища в Фригия. Научните хипотези относно предназначението на каменните дискове и кръгове са разнопосочни. Единственият неоспорим факт от археологическите проучвания е, че има конкретни доказателства за култова дейност, извършвана край тези каменни съоръжения. Слънчевото светилище при село Мелница е сред светилищата на територията на България, за които се изказват предположения, че там са се извършвали жертвоприношения на звездата Сириус.